Здравейте, драги приятели на здравословното хранене! В този брой ви представям рецепта за вкусен сок от спанак, моркови и ябълки. Историята на този сок е следната. Вчера отидах в магазина, за да купя спанак и да направя сок от спанак и ябълки. Обаче, моя приятел в магазина ми каза така. Имам тук една сокоизтисквачка, той се готви скоро да продава сокове. Айде да пробваме, изми продуктите, обаче казвам, мен ме съмнява този сок дали ще стане хубав, ще сложа и моркови. Направи сока, пихме, на него много му хареса, той въобще остана толкова очарован, че днес като ходих да купувам нещо в магазина и ми каза, вече само такъв сок ще пия. И сега, за да направим това, ще използваме тази пресоваща или дъвчаща сокоизтисквачка. Сглобяваме я. И реже ябълките и пристъпваме към работа. Готово, ябълките са нарязани и включваме машината. Сокът потече, а сега ще стане и зелен, като добавям спанака. Общо взето този тип сокоизтисквачки, които са с хоризонтален вал, са най-подходящи за зеленолистни. Готово! Сокът е готов. Сега следва да го разбъркам и опитам. Предимството на тези сокоизтисквачки е, че те не центрофугират и не отделят сока на този принцип, а го смачкват. Според някои автори, най-вече Норман Уокър, така сокът е по-качествен и по-богат. Имаме един зелен, ароматен, сладък и много вкусен сок. Може да си кажем с този сок наистина на здраве. Хубаво е, като го пием, да го слюнчваме на по-малки глътки. Да го прекараме през устата, за да може да бъде добре ослюнчен и после, когато отиде в стомаха, да се храносмели по-добре. Надявам се тази рецепта да ви била интересна. Пожелавам ви да я пробвате, да я споделите с приятели. Всичко най-добро и до нови срещи!